Здравейте, здравейте колеги! Датата е 26 декември 2014 година. Пчелин в Племенско, село Брашляница. Ще проверим един от кошерите, които зимуват на дълбоки дъна на чиста мрежа. Капак е отворен, тъй като няма кой да снима. Така, сега отваряме дъното. Това е майка от 2014 година. Изваждаме мрежата. О, леко че му жили. Няма нищо. Готово. Така. Има около Има няколко пчели. Семейството има добри хигиенни качества. Не е почиствана таблата откато е свалена на долно положение, може би края на август. 20 август. Така. Слагам я. Влагата е много голяма и леко се разпъват таблите и трудно се слагат. Така. Горе е сложен найлон. Найлон и отгоре брезент, за да се избегне конденза. Ето семейството. Се вижда. На 2, 3, 4, 5, 6. 6 междурамен пчели. И дълбоко долу отпред. На втория корпус. Ланстроп тут. Няколко от кошерите са такива. Оставаме го на найлон. Брезента. И до края на януари ще го погледнем отново. Това е, довиждане, приятели!